Здравейте, аз съм Коко. И нарисувах една игра и сега ще ви покажа. Тук е професора, който иска да построи машина, която да се телепортират извънземните, за да убие извънземните лошите, ама трябва да вземе тази тук паричка. Това човече тук и да убие всички чудовища. Тук да вземе тези монетки, за да пусне пак. Тук има гравитация, а тук лошите, той се е разделил на две и те са тръгнали да търсят краля и са минали от тук и са се хванали в този капан. И трябва той да пусне диска и да се обади на извънземните, за да й каже да убият злите. И това е Нело, стреля с лък, а това са сини такива водни бомби. И има лъкове и трябва да минеш с синята жилетка и през това с червената, а през това с синята. А тези какви са ето тук? Това се отваря тук за да... Това е да станеш по-голям. Това е едно око, което убива някакви чудовища. Това е портал към някакъв свят, където има много чудовища. Това е яйце, което като сложиш ти става пазач. А това се отваря тук. Това е за летене, това е за да станеш голям, това е за да се защитиш от тези тук двете, за да се телепортираш, а тук е да се телепортираш накрая. А това е какво? А това е омагиосана жилетка, в която има джобче и диска е там, който трябва да го сложиш тук, за да се обадиш на извънземните. И това е. А тук долу, на долната страница какво е? Това е мишката, това е с един приятел мой да играя. Тук да си сменя героя. Тук е да дойде да играе т.е. той да дойде тук да играе с мен, да ми помогне. Това е за да се върнеш накрая. Това е за да пуснеш тея да си вземеш. А това тук е за да я спреш на пауза. Не, това е за жилетките, а това е за героите да смениш. А това е тук е за да го спреш компютъра, това е за да използваш неговата атака. А това какво е това? Да скачаш. Аха. А я го затвори да видим какво има горе. Какво има тук? Какво е това? Ябълка. Ябълка. Добре. Чао. Чао.